393 мъжеляещи от системата на образованието и от социалната сфера в община Шумен са иммунизирани през тази седмица. Първата част от вакцината срещу COVID-19 е поставена на 115 думуващи и персонал от дома за възрастни хора доктор Стефан Смядовски. И дома за мъже с умствена изостаналост в село Лозево. 278 учители и непедагогически персонал от училища и детски градини в община Шумен също са ваксинирани, като броят на желаящите непрекъснато се актуализира. Имунизацията ще продължи и през следващата седмица, съгласно графика за разпределение на вакцините, уточни директорът на Резия и доктор Пепа Калуянова.